на гости Александра. Добре дошла. Благодаря ти, добре заварил в прекрасното ти студио. Благодаря. Няма защо, за мен е чест. Yes. Как започна влечението ти към хип-хопа? Наистина ми е много трудно да отговоря на този въпрос, тъй като не е някакъв процес, който е започнал точно в един момент. Да, може би се е надграждал, но това е като любовта. В смисъл, опознаваш някого и постепенно се влюбваш в него. И може би така бих определила. По-скоро може да кажеш, че някой е по-популярно парче, което да речем те е дръпнал към завляко към хип-хоп. О, със сигурност, да. Тоест няма как някой от нас да не е чувал, дори ти си чувал като съвсем малък всякакъв хип-хоп, нали? Най-вече чуждестранен, но тогава още не си го съзнавал. Да. И аз така съответно, докато не чух песента на Illmate, рекламата към, ако не се лъжа, 7 Days, няма значение, така като я чух тази реклама и си викам, леле, това е жестоко. И всъщност това според мен е като песента, с която започна всичко. Да. При тебе? При мен е... Да, въобщето нашия набор, който не е толкова далеч, нали, във времето, но става въпрос, че повечето хора от моето обкръжение, нали, от моя набор, така го кажем, всички слушахме Тупак, нали, Notorious B.I.G., Нас, там до към, да речем, 50 Cent, може би. Но човека, който наистина много ме заради да правя хип-хоп, нали, и да слушам повече от такава музика, е Big Punisher. Защото Big Punisher за мен е, освен че е много голям, е много голям лирицист и представлява своята общност. Първия латино, който поставя латиностите на практика на хип-хоп сцената и на музикалната, не бих казал, но на латино сцената за хип-хоп, що се касае, мисля, че е един от първите и наистина звяр, много голям. Ясно. Добре. За България имаш ли някой? За България мога да ти кажа. Говорим за рап нация. Казвам Гумени глави. Няма да ги казвам. Те някак си просто подразбират. Да, то... За вашето време с мисъл да отбележа. Те бяха монополисти, нали? Но след това се поинтересувах, защото имаше много проекти, в които имаше, нали, Гумени глави, Валюкита и Мишо Шамара, фичеринг Ери Койс, да речем. И оттам почваш да търсиш, нали, другите. Рап нация. Рап нация с парчето 9 милиона критици. Колко изчезваме, нали? Но няма значение. Парчето има много интересен припев. И то беше нещо от порядъка на... Не е лесно да направиш, лесно е да критикуваш, но преди да критикуваш, направи. Тоест, ти, за да кажеш на някой, нали, това е стока или това не е стока, или ти си букук, или ти, това е много яко, първо трябва да имаш нещо да кажеш, нали? Като твоето не ми харесва, моето е по-добро, трябва да видим какво е това по-добро, а не да тролват всички, да речем, в нета. Най-малкото да видя, че не е толкова лесно. Първо да се дадат представа, нали, какво означава да направиш едно парче. А ти за България, какво ще ми кажеш? Аз точно за България казах по-скоро. Ти като почнеш ти на мен ми се прииска да кажа. Може би... Това ще е толкова странно, обаче най-силен белег ми останал някакси 50 Cent. Смисъл, спомням си, още бях в детската градина, когато братовчетите ми подариха един черен диск, което нямам предвид диск с черна музика, ми буквално беше черен диск. Samsung имаше такива черни. Мисля, че бяха, да, на Samsung точно. Да. И вътре те бяха слушали само рап.
Да. И от всички песни най-много ми хареса Candy Shop. И това ми се е западило до този момент, като може би първото хип-хоп парче, което толкова ми допадна, а после вече и фристайла. Да, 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 да. Скот Торчев, продуцента на Candy Shop. Да. Той също е много, много, много голям. Продуцира безброй, безброй хора. Има наистина уникално ухо за музиката. Това към ден днешен ли? Ами той се завръща в момента. По принцип имаше проблеми с дрогата. В един момент беше много богат. Нали? Подари на всичките си приятели бентлита. Супер много наблегна на дрогата. И сега мисля, че се е изчистил и пак се завръща в играта. Защото аз го следя, нали, той пусна и плъгин специален, който, нали, използва, в него е вложен най-добрите семпли, които по принцип той ползва. И се завръща, да. Трябва да проуча. Скот Торч. Много голям. Candy Shop, Leanback на Fat Joe, ако се сещаш също. Piggy Bank на 50 Cent. И още, и още. На почти целият албум на Dr. Dre. The Chronic 2001. Между другото, не ми е правил впечатление кой ги е продуцирал тия парчета. Ами, то повечето хора се бъркат, като става въпрос за продуциране, защото, перчем, като кажеш Dr. Dre е продуцент, той е друг продуцент, нали? Той е шапката, който казва: ей, чакай, това ма кеф, нали? Той също са... Имаше една такава история, как Скот Сорч се свири на пианото. Dr. Dre казва: ей, чакай малко, това ще го използваме. И това е легендарният хит с Нудок. С цел дрейно се че беше. Да, да. Какво ще ми кажеш за българските идеи, които впечатляват? Кои ме впечатляват? Да. Безспорно, номер едно ми е Жлъч. И мисля, че това, честно казвам, биха оказали едно 70% от българите, които са слушали хип-хоп, слушат и следят тази сцена. Жлъч, да, той е просто... В моите очи уникален човек. Да, определено. Музиката, която прави, посланията, които изпраща, темите, които задълбава, уникален е. И в същото време може да прави както и толкова deep shit rap, толкова и да го наречем комерциален, се някакво да го увъртаме. А може да кажеш някакво парче, което ти е повлияло наистина на него? Може би тротуари. Тротуари. Тротуари, да. И... Та няма спорта. Противотежест също е уникално парче. Тротуари от Юмрук. Ако съм идиот от удар. Да. Всъщност аз не съм много запознат с неговото творчество, което е моя грешка. Последното, което слушах, беше Прилив. Нали? С Илия и... Точка е много яко парче. Много да, знаеш, аз към момента все още не мога да определя кое парче от албума ми е любимо, тъй като те просто всичко ти носи нещо различно. Не мога да кажа, че едното е по-добро от това. Имат един особен стил, който е много яко, в принцип. Нали, повечето хора биха казали, че е експериментален стил. Аз по-скоро мисля, че това е нормален хип, който заслужава внимание. Това е... Четах една статия, където Илия казва, че не харесва понятието BG rap. Тъй като това са едно е тотално различен rap, като то не е така. Но всъщност да, те правят нещо доста различно. Като стил, като звучене, като продукция, като цяло. Абсолютно. Отличават се определено. Довери любовта ти към музиката? Към музиката специално? Да. Музиката е нещо, което те откъсва от света, в който си в момента. Водите на едни други места. Водите... Не знам как да го обясня. Това е любов. Просто, наистина, много тъпичко. Добре, нова да се приключим. Пети пък на три морета канапета.
Цъкаш наляво – канапе. Цъкаш надясно – канапе. Цъкаш по средата и ставаш канапе.